приятели! Днес сме на Могилово. Да пробваме пак. Ще мятаме предимно на пувките и на фидерите. Ние само това носим. Други вайци не носим. Решихме да не носим спининга. Тук на брега се вижда слънчак. Не знам дали ви го виждате. Ей, тук в момента пред мен има един. Надявам се да изкараме този път нещо по-едро или изобщо нещо да изкараме. Сега сме тук в другия край. И на сега това от нас. Ето. Не знам, ще го правим костурчи. Изкарахме костурчи. Готово прави, нали? Сега имаме ли колко излъждачи обаче? Имам, трябва да имам. В куфара трябва да е. Ето, изкарахме едно костурчи. Ето, тук ще извадихме едно костурче. Ето. Сега го откачаме и го пускаме. Приятели, скараме тук нещо. След като и двете пувки се оплетха, тази страна трябва да го каракуда ме. О, чичахова. Да бе. Моста. Пах ти каракуда. Преди ги даха тия каракуди. Не, изкараме нещо на фидерите. Чакай да ви покажем. Чанохо, граман. Да бе, мама е не заразина. Айде откачай я. Ето Илвото изкара. Я покажем рибата. Слънчовка. Браво, майстор. Първата ми риба от 15 години. Айде, качаме и пускаме. Кепти си рибата? Не запалиш ли рибата? Рибата да му кепнеш. Вземи кепа и да му притъсваш рибата. Къде е кеп? Ето така е. Днеска другото кое? Както на пола споменеше някой по-дребен шаран. Ти ми вижда върха. Не гледам да не го напълна много, защото първият шаран за деня. Шаран с промените. Както му напълва. Шаран е. Раста тръгна. Като гледам как е кепа в момента. Не бе, аз нарочно. Не да направим ли? Не, за да не оплета другата му войца. Виждаш, каран. С черен. Сега на загорка не съм вадил шаране. Уха! Не го напълно много смъка. Иди. Не! Какво направим?
Чакай, не догони. Чакай. Старай сигнал, ти виж. Задния камера. Дигай! Дигай! Аз така. Право, канари. Право, Юрия. Право, Ише. Отвикни го. Черен гол, Шаран. Тако. Камерата виж как. Аз нарочно съм я оставил така да покажем рибката. Айде, разписахме ги фиделите. Уха, то са наистина хубав. Ето така. Та аз съм го. Ще го притеглим. Те го тегнем се. Кочкова на риба е рак. Чикова пак. Иде каркулата. Ето така ще направим. Чакай, Сега какво трябва да направим? пускай. Пускай. Пусни целия кеп. 2400. О, то 2500. Това 510. Сега като го пуснем, ще притеглим кепа колко. Ето, пак вадим нещо. След 2 гилета. Засечката хубаво я правим. Това май ще е някой шаранчик. Те аз и сега навътре го видях. Само че чекам другата типлица. Айде. Това според мен е някой шаран наистина. Ух. Дай насам да дойдем, защото ще оплетем другата. Давай. Ти водиш ли? Водя аз. Шаран. Това е наистина хубав шаран. Той пак се отива на другата страна. Дръпни другата пръчка. По-добре да отиде наляво. Много стар пак. Това е късмет, аз ви скарам кило и 200 и скрен по 2. Няма да го То както съм чул, че казват всичко, Сома се погрижа да изяде всичко дребно. Браво. Алелуя. Още едно шаранче. Само че ще ми донесеш спре да му напръскаме да спичи, защото виж как се. Да, аз го видях как е наранен. Ще снимаш. Давай, ще снимаме. Айде. Ето, приятели, вадим пак нещо. Пак някакъв молта. Старе. Изкаре, да, защото... Карай, бе, вижда ли се, че вадим? Това е важното. Докато удари на едно, ще продължава да ударя на него. Пря, на колко голяма дистанция да се го... Няма да се тръпна като порта и... Това ти казвам, че ще е по-голямо. Да вземем да прехвърлим другата войцеля, отида наляво. Да, трябва да отидем от другата страна. Да не спира на врате, че... Уха, видя го. Това е монстър. Бра! Монстър, бе. Пак гол. А какво става с тези голи шарани, бе? Айде! Трябва да го видите пак гол. Ето това е почти същия, като първи. Ето, приятели, пак вадим. И пак на същото удар. И пак на същата вадица. Да, на същото тяло малко топче.
Да не се... Изкарай плувката. Бързо, бързо. Надолу ли? Няма което капало се вижда. О, на пола. Не, тук. Майко, какъв звяр. На пола. Да метне с опашка да ти каже чао по този начин. Пети шаранец стана това. Пети за днеска. Ти убихме га. Убихме га. Ще теглиш ли пак? Пускай там тегли. Ще те го тегля много ясно. Така да оставим. Чакай малко да ни... Уби га. Това го отпуснах и продължава да не се отпуска. Защото върхълно преча. Давай. Оставам го така, после ще го правя. Чакай, сте го тук. И то от трима рибари. Пускай. Пак кило и 900. Това път. Ще снимаш ли пак с него или? Да. Гатини. Приятели, удари нещо. Според мен някой кракуда, както лекочко напъва. Както лесно излиза. Кракуда. Каракуда, какво е? Всъщност май изглежда на шаранчи. Сега ще го видим. Не, каракуда. Бързо. Да, каракуда е. То само се откачи. Ма се закачи сега в кепа. И падна топчето. Същата процедура вадим. Може някой штрак, ама с каракуда, не знам. Без е тая. Приятели, ще ни удар. Ще ме простиш. Трябва да отим от другата страна. Това как напъва. Даже сме ги оплели. Да. Плели сме ги малко, ама сега. Не, защото колата беше да ни казваме аз къде. Аз трябва да я вадя. Да сменя. Коста, с тия голи шарани днеска, бе! Даже, това са най-малки лъсичките. Да. Дома личи. Ама, 6-та бройка. Или 7. Не знаем, ще видим се. Сега, внимаваме с откачането на куката. Че вече ще стане инцидент. Да. Вече отделно. Ето. Да. Искам сега кажа с него. Скъпи приятели, точно нещо много бърдано. Това е някой един шаран, както напъва. Ще го дам сам. Не, и на другата сега. Майко, колко това нещо едро.
чувам аванса, войста почти тръгна. Добре, че... Викаш, айде сходим, а? Това е прабабата според мен. Право е. Отя наляво обаче. С тъмен ще завършим. Обаче това не е гол. Пък иначе шараница гол след гол. Днеска. Борбен. Татка, държи на татка. Иде! Бря! Чувствам съм добър. Монстър! Що е двойка? Давай, то си има двойката. 2500 според мен това ще има. И още един удар. Чакай да нагласим малко как казва. 8 шарана. Доста удара. Ако гледаме на заровка за хищници, ви знаете за тук само 2 шарана, останалото дребосъци. Още го нагласиха. Тя шутки явно са. Трябва да отидем от другата страна, май. Отиди, добре. Да, отиди. Чакай, само да не се ударя в кипа. Държи го. Брат, какъв кеф са тия борбени шаранчета. Официално за един ден имам повече шарани, отколкото штуки на загорка. X-Max. Не, идва. Ко стана с тия черни, Това знаеш, че сме изгорели много.